На 16 октомври в Пазарджик една от най-големите у нас вериги за дрехи втора употреба Мания откри своят 39-ти магазин. Вече 16 години Мания привлича със своята уникална формула за успех. Тайната, известна на всички почитатели, се състои в ежеседмичното зареждане с изцяло нова и проверена стока. Това гарантира голямо разнообразие от маркови дрехи с доказано качество. Цените в Мания падат със всеки ден, като стигат до 1 лев за дреха. Пред нашите клиенти в магазини Мания не стои въпроса дали да купуват дрехи втора употреба, защото те отдавна са се убедили в тяхното качество и безопасност. И за разлика от други вещи втора употреба, нашите дрехи не крият никакъв риск и няма скрити дефекти в тях. Възможността да намерите най-реномираните марки при нас наистина превръща пазаруването в Мания. Мания кани всички любители на разумното и същевременно приключенско пазаруване да посетят новооткрития магазин в Централ Мол Пазарджик.